Христос Воскресе! Уважаема госпожо Председател на Народното събрание на Република България, уважаеми господин Министър на околната среда и водите, Ваше Преосвещенство, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми дами и господа кметове и общински съветници, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници от Българската армия, уважаеми жители и гости на Панагюрище, братя и сестри, българи, нека помълчим за миг, за да чуем как стене земята под краката ни, но не от тежестта на времето, а от това, че сме забравили. Забравили сме българската сила, оная сила, с която преди 149 години тук децата гледаха към бесилките и дръвника и не трепваха. Оная сила, която караше мъже с песни в сърцето да вдигат оръжие и да го обръщат не срещу врага, а срещу страха. Оная сила, която гореше в гърдите на апостолите като безусловна съдба. Каблешков, Бобеков, Волов, Бенковски. Техният подвиг не е просто текст в учебниците. Той е болка, кръв и огън. И ние не сме достойни да говорим за този подвиг, ако с всяка дума не усещаме въглен в гърлото си. Знамето свобода или смърт не бе отплат. То бе обет, беше възкресение, извезано от рай на княгиня, с пръсти на девойка, но сърце на светица. Тя не само го уши, тя го понесе през ада, през затворите, през гаврата и устоя. И редом до нея вървяха другите герои, но не звенци, а с вериги. Тодор Каблешков написал кървавото писмо като съдбописец с кръвта на убития Мюдюрин. Смъртта го застигна в килията, сам, с куршум в гърлото, по-достоен от хиляди днес живи. Георги Бенковски, поет с пушка, лъв на кон, горд до края, предаден от овчар и обграден в Тетевенската гора. Куршум в главата. Техният подвиг беше да обичат България с въстание, вик изтръгнат и стъпкан от османската власт. Тя го потуши с желязо, с огън, с дръвника тук под Спасов ден, в Батак, в Перущица. Не дойде спасението. Дойде кървава сватба с безмилостна сеч. Домовете се превърнаха в пещи, а майките в сенки, носещи мъртви деца. Но точно от тая пепел, а не от хартия и речи, се роди свободата. Не от знамето, а от жертвата. А днес ние изгубихме всичко онова, за което те умряха. Загубихме смисъла, загубихме корена, сменихме героизма с безразличие, убиваме невинните не с ятаган, а с безхаберие. По пътищата на България гробове без кръст, родители останали без сълзи, народът без съвест. Изпускаме България през пръсти и я гледаме как се дави в мълчание, в страх и в безверие. Народът ни се пръсна като шепа пепел и ние, децата на героите, се превърнахме в ратай на чуждото. Станахме дребни, сиви и глухи. Забравихме да бъдем великани, забравихме да бъдем българи. Но днес от това място, Панагюрище, бунтовният олтар, ви казвам, не е късно, но е последно. Това е последната наша България. И ако ние сега не я спасим, не от чужденеца, а от себе си, всяка кръв пролята за нея ще бъде напразна и ние ще бъдем прокълнати не от дявола, а от собствените си деца. Затова трябва да се обединим около ново свято дело – нашите деца, защото те са България. Живеем кратко, нямаме време за омраза, за разделяне, за глупава гордост, да си стиснем ръцете, един на друг да се доверим и изградим държава с ред, с сърце, с доблест. Такава държава трябва да оставим на децата ни. И е крайно време да бъдем и работим заедно
за да научим децата ни да гледат в очите, да не се крият, да обичат земята си, езика си, рода си. Не омраза, дом да им подарим. Не бягство, корен да посадим в сърцата им и да им оставим родина. И за това дело трябва да станем по-смели от онези апостоли през 1876, да бъдем по-решителни, защото викаме не към смъртта, а към живота. Да бъдем по-дръзки, защото вместо оръжия трябва да въздигнем духа си. Нека бъдем онези, които пренасят пламъка на героите. Нека бъдем онези, които се наричат не потомци, а наследници. Нека нашите деца не четат за свободата, а живеят в нея. И тогава, само тогава можем да кажем на Каблешков и на Бенковски: вие не умряхте на празно. Вашият пламък още е в нас, а тук, в Панагюрище, преди и завинаги, свободата не мълчи. Да живее българския дух! Да живее България!